Поздрава идва од Георги Французина, за шурето си Златко од Велинград. Златко казва: не можете да пакриете, приходите му на ден и разходите. Лама нама лей лей лей, адре лей лей лей, лей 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 лей. Златко во влиза, всички го познават, душманите гледат, но не го достигат. Говорајат зад грба му, да видна им гори, а Златко върви напред, избъдва си мечти. Колкото го спират, толкова лети, колкото го съдят,